Това са новините в 9. Аз съм Мария Ванкова. Започваме с новина от последните минути. Полицията в Стара Загора откри нелегални мигранти в тежкотоварен автомобил на магистрала Тракия. Кадрите, които виждате, са ни изпратени от наш зрител. В автомобила е установена голяма група бежанци. На място са изпратени 4 полицейски екипа и 4 екипа на спешната помощ. Задържан е шофьорът на камиона. Подробностите на нашия сайт и в обедните новини на BTV. Парламентарната комисия по бюджет и финанси ще изслуша днес кандидатите за управител на Българската народна банка. Има 3 кандидатури за поста на доктор Любомир Христов, предложен от Възраждане, на настоящия гуверньор Димитър Радев, предложен от ГЕРБ СДС и на Николай Кавърджиклиев, който бе издигнат от БСП за България. Разпределението на ръководството на комисиите би трябвало да се случва на един пропорционален принцип, а не ние вземаме всичко най-важно. Ето ви на вас една комисийка, на вас една, бъдете доволни. Коя комисийка искаха да ви дадат на вас? Предполагаме, имало такива разговори по отношение на... Мисля, че не се стигна дори до такива разговори, но така или иначе нямаше да бъде някоя от комисиите, които играят основна роля в законотворчеството. И още новини от парламента. Днес депутатите ще обсъдят правилата за избор на управител на здравната каса. Народните представители ще обсъдят и промени в закона за здравното осигуряване. С тях се предлага при изтекал мандат на управителя на касата, подуправителят да изпълнява ръководните функции до избор на нов управител. До тук се стигна, след като преди дни изборът на нов управител на касата се провали. Номинираната за поста от ГЕРБ СДС Иванка Динева оттегли кандидатурата си, а предложената от БСП професор Жени Стайкова не събра нужната подкрепа. В този час има протест пред сградата на парламента. КНСБ и част от нейните основни членове провеждат поредната от серията протестни акции под надслов за справедливи доходи в бюджет 2023 и защитата на трудовите права на работещите. Днес се включиха работници и служители от БНР, НАП, НОИ, Държавна агенция архиви и културните институти. В Народното събрание от 10 часа представители на протестиращите и на ръководството на КНСБ ще обсъдят своите искания на срещи с народните представители от няколко политически партии. По време на акцията днес е отворен символичен магазин на работещите бедни, на който депутатите ще бъдат поканени да пазаруват. Започва най-голямата стачка в Холивуд. В полунощ местно време 160 000 изпълнители от гилдията на актьорите в киното и телевизията спират работа. Това е началото на най-голямото спиране на работа в Холивуд от над 40 години насам. С това спира американският филмов и телевизионен бизнес на стойност 134 милиарда долара. Профсъюзът иска стриминг гигантите да се споразумеят за по-справедливо разпределение на печалбите и по-добри условия на труд, а също и да се гарантира, че изкуственият интелект и компютърно генерираните лица и гласове няма да се използват за заместване на актьорите. Съединените щати разрешиха за първи път продажбата на противозачатъчно без рецепта от лекар. Разрешителното е само за едно от хапчетата. То ще бъде достъпно в аптечната мрежа от началото на следващата година за жените от всички възрасти. Според американския регулатор, това ще улесни достъпа до контрацепция, особено на младите двойки. Лекарските организации приветстваха решението. Според някои проучвания, почти половината бременности в Съединените щати са непланирани. Следващите новини са в 12. Останете с тази сутрин, има още интересни теми. Здравейте! Днес пак има предупредителни кодове за високи температури. Но областите с оранжев код пък са по-малко от вчера. Температури между 37 и 41 градуса очакваме в югозападна, южна и югоизточна България. Жълт код за стойности между 33 и 37 градуса важи в тези райони от югозападна, южна, северна и североизточна България. Общо страната максималните температури ще бъдат между 32 и 41 градуса днес. Столицата около 34, в Пловдив
Пловдив 40 и 33 градуса максимална температура във Варна. След обед за кратко ще превали и прегърми на места в източните и планинските райони. Утре и в други ден изгледите са пак да бъдат предимно слънчеви и горещи дни. Задават се времени увеличения на облачността и следобедни превалявания с грамотевици по билото на Стара планина, Фрила и Родопите. Вятърът ще е слаб до умерен. Температурите в Южна България очакваме да са вече под 40 градуса, а в останалите области около 35-36. През първата половина на новата седмица ще бъде слънчево, а времени увеличения на облачността предстоят към сряда, но вероятността за валежи е минимална. Тогава максималните температури отново ще са между 35 и 40 градуса. Тази сутрин продължава. Успешен петък с BTV! Минути след 9 тази сутрин продължава с разказ за една добра кауза. Шеф Александър Таралешков, който ще бъде част от журито в 8-я сезон на MasterChef България, отряза косата си с благотворителна цел. Той работи с едни от най-значимите ресторантьори и шеф-готвачи в света. С Александър Таралешков ни среща кореспондента ни в Обединеното кралство Васил Христов. Ако сте достатъчно разсеяни, може да решите, че Алекс Таралешков е един от стотиците хора на изкуството, избрали артистичното курортно градче Маргейт на брега на Северно море за свой дом, след като години е живял на 100 км от тук, в Лондон. Преди, може би, вече почти 4-5 години, се преместих и живях в една ферма за около 6 месеца. И след като живях там, осъзнах, че не мога да се върна обратно в Лондон, който град е невероятен, но изключително отдалечен от природата. И по стечение на обстоятелствата открих това място, няколко мои приятели вече се бяха преместили тук. И така започна и може би по-сериозен ми път в кулинарно отношение. Създава свое място, в което следва свободна форма на готвене, вдъхновена от морето и земята в комбинация с типични балкански кулинарни техники. Това е нещо, от което се гордея. Създадах нещо, което реално не съществува в България, не съществува на Балканите, а в същия момент се усеща изключително автентично и изключително някакси подкупващо за хората, които идват и си казват: Боже ми, то сигурно на Балканите има стотици такива ресторанти, които предлагат сърми и долма. И, да, това е нещо, което изключително много ми харесва. Вярва, че балканската кухня е в началото на уникален ренесанс. И го вижда в интереса на британците към всякакви вкусове. Но не крие, че сърмите и баниците, които са част от менюто му, биха изненадали с вкуса си и българи. Това, което аз винаги търся, е когато така в последните години, не знам, особено в UK, в България, може би малко по различен начин, но тук възприятието на думата фюжън храна, т.е. да смесваш някакъв вид храна, леко се беше превърнало в самоцел и съответно имаше някаква като негативна асоциация по този начин. Не мисля, че това ще бъде така и за в бъдеще. Просто така, може би много експлоатацията по маркетингов начин стана това нещо в кулинарията. Но когато една такава колаборация между различни култури в кулинарния свят проработи и не е самоцелна, тя може да бъде изключително красива. В търсенето на следващия MasterChef ще следва тази философия, за да открие най-добрия сред кандидатите. Трябва ли да си добър човек, за да бъдеш добър готвач? Зависи. Това е едно единствено качество, за което се фокусира, върху което се фокусираме. Докато мисля, че има страшно много движещи се части, от които зависи дали един човек е добър готвач. И сякаш, за да опровергае себе си, Александър дава своя неочакван пример. Ето кратка история на косата ми като цяло. Едно време, когато бях тинейджър, тренирах плуване и тогава винаги имах този тип прическа. След което отидах в арт училище в UK, в Лондон, и там вече имах малко по-арт, по-дълга коса. И в последните години реших, че не знам как ще се развие
косата ми в бъдеще, дали ще я има, дали няма да я има. И реших, че искам да я дам за благотворителност. Little Princess Trust е организация, която предоставя безплатни перуки с истинска коса на деца и младежи до 24 години, които са загубили собствената си коса поради лечение на рак или други състояния. Точно експеримента с косата, експеримента или тази кауза с косата е много интересна, защото не ти коства абсолютно нищо. Знаеш, че тя ще порасне отново и въпреки това има елемента на нещо, с което се разделяш, нещо, с което даваш от себе си, наистина. И карате се замислиш за много неща относно това, а и като цяло е един такъв знак в момент на някаква промяна. И тя го отвежда до следващото предизвикателство в живота му, като част от журито на 8-я сезон на MasterChef, който стартира след няколко месеца по BTV. Това, което аз всъщност търся, и ще търся от участниците, искам и да го давам. А това нещо е вдъхновение. Искам да мога да ги вдъхновявам и се надявам и те да вдъхновят с мен. Защото, за да бъдеш добър в каквото и да правиш, преди всичко трябва да си добър човек. За BTV от Маргейт, Великобритания, Васил Христов. А ние сега отиваме на морето, защото в разгара на туристическия сезон и в седмицата с опасни горещини, пожарната в Бургас започва засилена кампания за риска от възникване на инциденти при боравенето с огън. Подробности ще разберем от Лора Стаматис. Лора, здравей отново! Здравей, Ванина! Вече сме в къмпинг Черноморец. Докато подготвяхме това живо включване с нощни огнеборците, отново бяха изправени пред изпитания. Голям пожар пламна между Банево и вилната зона на изворище. 4 екипа огнеборци успяха да се справят с пожара преди да обхване близките къщи и гората. Комисар Николаев, да започнем с това. Да кажем каква площ обхвана с нощния пожар и причините ясни ли са, какви са? Ами, пожарът от снощи е с площ около 800 декара, изцяло сухи треви, храсти, поляни. Нямаше опасност за населението, за населени места, за сгради, за гора. В момента, тъй като до късно вечерта гасихме пожара, имахме кола на дежурство до сутринта, от сега нататък следват огледи, разпити, за да можем да установим къде е било огнището на пожара и оттам, за да може да се предполагат някакви причини. Да кажем сега причината за проверките тук, какви са и какво проверявате. Ние направихме един бърз оглед на къмпинга, видяхме на доста места разположени ето такива шкафове. През последните години много актуално е къмпингуването и къмпингите. На тях имам голям брой хора, голям брой каравани. Липсва изискване за поставяне уреди за първоначално пожарогасене в самите каравани. В същия момент ние в къмпингите проверяваме едни табла, които има. Също водоснабдяването, пътищата и разстоянието между къмпингите. А сега ще опитам вашия колега направо, Димитър Русев, в пожарната в Созопол. Какво гледате, какво трябва да има в един такъв голям къмпинг на открито? Да има ръчни средства за пожарогасене, които да въздействат още при настъпване на какъвто и да е инцидент, от персонал обслужваш, от ръководен състав и така нататък, за да може да се въздейства до идването на екипите. Пожарогасителите трябва да се поддържат ежегодно, да се съблюдава тяхната изправност, дали манометърчето си е в границите на нормален режим. Този е подвижен и може да се разнася из целия къмпинг. Ще ви помоля пак само да ни кажете какво проверявахте, какво трябва да има в един такъв шкаф. В един такъв шкаф трябва да има пожарогасители, прахови, воден съответно, в зависимост от обектите. Различни са изискванията за видовете и обемите на пожарогасителите. Друго, което е съществено за къмпингите, е почистване на суха тревна растителност. Да се съблюдава основно при използването на газови уреди от къмпингарите, да не се оставят без наблюдение барбекюта. Точно това ще питаме сега управителката на къмпинга Женя Танева. Много е голямо пространството, много каравани, дървени постройки. Какви мерки сте взели срещу опасността от пожари? Добро утро на всички. Най-важната мярка, която сме взели, на първо място е да се съобразим изцяло с изискванията на пожарната служба. Разположили сме достатъчно техника по тяхно предписание.
Другото, което е, осигурили сме видеонаблюдение, имаме охрана, имаме си правилник за къмпинга, къмпингуващите изцяло се съобразяват. Какво не трябва да правят? Не трябва да се палят огньове на откритите части, всеки може да се разполага само на наетото от него място. Всеки е длъжен да се снабди с необходимите пожарогасители, трябва да са с заземени, правилно уреди електрически. Като цяло нямаме нарушения, всички са... спазват правилата, в правилника те си ги знаят, прочели са ги, подписали са ги, нямат право също да се пускат фенерите, тези, които са към небето, няма право... Те са доста опасни. Зоран Петровски, вие може би нямате нужда от правилник как да оцелявате в един къмпинг, но кажете като така опитен къмпингар, какви правила спазвате, за да не допуснете пожар? Основна отговорността е наша като цяло. Колкото да има правила написани, всеки има, винаги има хора, които ги завикалят. Да съм честен, няма караван или някой, който да не си прави барбекю. Но, както разбира се, трябва да е върху нашите площи, да е обезопасено мястото, докато духа вятър не се пали огън. В смисъл, отговорност е основно наша, защото всичко е в дърво и една малка грешка може да пламне всичко за секунди. Какво трябва да се направи? Дайте един съвет, ако случайно някъде около съседите ви, например, възникне. Винаги, когато се пали огън, гледаме да не духа вятър, не огън, когато се прави барбекю, гледаме да не духа вятър, да е мирно и спокойно, мястото да е обезопасено, наблизо да има пожарогасители или вода. Знаете как да боравите с тях. Благодаря ви. Накрая, комисар Николаев, само да кажем, тук малко или много нещата са под контрол, но наоколо има доста нерегламентирани къмпинги. Там как се следи да не стане пожар? За съжаление, на тези места, които самоволно единични каравани са настанили близо до морето, нямаме нормативно изискване, не се извършват проверки. Единственото, което можем да направим чисто превенция, минавайки от тях, да им направим предложение и предписание какво могат да направят, ако се случи нещо. Благодаря ви, а ние ви призоваваме в това горещо време, бъдете внимателни, особено когато боравите с огън. Ора Стаматис, благодарим ти. А вие знаете, че предаването ни е сертифицирано от международната организация Albert за въвеждането на така наречените зелени практики и се стремим да ви показваме различни инициативи и теми, свързани с екосъобразния начин на живот. Днес ще ви разкажем за един варненец, който разработи проект за ремонтни станции за велосипеди. Идеята му е те да бъдат инсталирани на обществени места и с тях всеки един колоездач да може безплатно да поправи колелото си. Здравко Василев е запален по велосипедите от дете. Като председател на Велоклуб се занимава с организирането на различни събития и инициативи, а в продължение на 14 години е и веломеханик. Винаги съм се борил да имам условия за велосипедистите, така че реших да направя нещо лично по въпроса. От малките общини наистина нямат веломеханик в велосервис, където хората да могат да си ремонтират велосипедите. Няма често пъти налични инструменти, особено младежите. В същото време в големите градове това е едно така сериозно подобряване на условията за велосипедистите, защото който кара колело знае, че много често има нещо да се настрои, да се бутне, да се стегне. Разработката на ремонтната станция за велосипеди му отнема около година и половина. На нея могат да се правят всякакви дейности. Над 25 инструмента, с които може да правим над 90-95% от ремонтите. Какво може да се прави? Ами почти всичко. Зависи просто какви болчета, гайки и инструменти са нужни. За различните колета са различни. Но може да се настроим скоростите, спирачките, кормилните лагери. Може да тегнем педал, можем да сменим гуми, защото имаме штанги. В станцията е наличен и най-използвания атрибут от велосипедистите – помпа. Тя е вградена в корпуса, за да бъде защитена от вандализъм. Всяко нещо е мислено да бъде защитено максимално. Помпата е най-често ползваното нещо в поддръжката на велосипеда. В случая тя е крачна, за да имаме повече сила, да ни е по-лесно да помпим. Може да следим налягането и накрая ни капотояж за всички видове вентили. Василев е разработил и малка версия на станцията. Няма помпа, тя е за монтаж на стена. Може да се монтира и на стълб, тръба, с отделен комплект за това нещо. На станциите ще има QR-код, сканирането на който ще води към сайт с видеоинструкции. Те могат да се използват също за ремонт на детски колички, тротинетки и дори ролери.
Ремонтната станция може да се допълни с веник автомат, примерно с вътрешни гуми и различни дребни части и аксесуари. И така се получава една много хубава завършеност на тази придобивка. Вече има заявен интерес към ремонтните станции от над 10 общини у нас, като първите предстои да бъдат монтирани скоро. За тази сутрин от Варна, Йордан Фотев. Така се и разделяме, надяваме се да сме направили стартът на деня ви малко по-приятен. Аз, Ванина Неткова, ви благодаря за доверието през последните две седмици. От понеделник тук в студиото с слънчев загар, добро настроение и нови сили се завръща Златимир Йочев. Пожелавам ви хубави почивни дни и едно щастливо лято.